Здравейте! Днес ще направим спагети болонезе. Много лесно се правят, много бързо. Сложила съм да си заграя олиото. Всъщност аз имам всичко необходимо. Имам половинка кайма, имам 2 буркана с болонезе, сос, който съм си купила. Но ако нямате, в случая може да сложите малко морков, да сложите лук, но много ситно е дори да го рендосите лука и моркова. Доматено пюре. При доматеното пюре, ако аз нямам сос болонезе, винаги слагам половина лъжичка, чайна лъжичка захар и спагети, които съм си сложила да се варят. Към спагетите добавям много маничко сол и много малко олио слагам, за да не залепват. Сега ще изсипа каймата. Половинка кайма имам. Махам ето така. Ще изчакам да започне. Ще го направя по-готово да е. Ще сложа подправките. Сега в последствие ще видите как правя нещата. Забравих да кажа, че след като се сварят спагетите, задължително ги слагам в студена вода. Пускам чешмата да върви и студена вода. По този начин също не залепват. Слагам си от тази подправка, която я бях взела, аз ви бях казала в предишно видео, от турския магазин тук в Унгария. Тя е микс от червен пипер, черен пипер. Много е хубава тази подправка. Почти на всичко я използвам, защото има абсолютно този микс от всичко и уха е много хубаво. Много добър вкус предава на яденето. Ето така раздробявам каймата на малки късчета, парченца. Всъщност много се чудих дали да го заснема това, защото не е нещо кой знае какво, но това е нещо, което правя в ежедневието си, тези спагети болонезе, и в крайна сметка защо пък да не го направя. Не е нищо особено, някой път ще го направя без готов доматен сос. Те са няколко стъпки, не е нещо сложно. Както примерно, понеже дъщеря ми ме помоли да й направя бишкотена торта с нишисте, може би и това ще заснема, не е нещо особено, но е бързо. Това са бързи рецепти, които някой път в ежедневието ни вършат работа. Пък и всички харесваме болонезето. Ето така ще изчакам хубаво да се сготви каймата, преди да сложа доматения сос. Ще остава още 15-20 минути и край с рецептата, но ще ви покажа. Ето така, каймата ми е готова. Изсипвам си соса за болонезе, който е за болонезе. Всъщност то има вътре доматено пюре, морков и гъби. Не е нещо. Ето така. Изсипвам едното, изсипвам и другото. Всичкото това може да си го направите и вие, да рендосите морков, лук, гъби да сложите. Когато стане готово, изваждате спагетите, слагате от соса, стържете кашкавал и е готово. Разбърквам, намалявам на 3-та степен котлона си и оставам да поври около 15 минути. За още лесни рецепти, моля, абонирайте се за канала ми. Да, зная, видеята не са кой знае какво като качество, но вече мисля върху това малко да... не, всъщност още няма да го правя, да обработвам и да качвам от телефона ми директно, без обработки, без абсолютно нищо. Ето така изглежда. След 15 минути ще го отстрана и до следващия път.